Здравейте, приятели! Искам от сърце да благодаря на всички вас за хилядите гледания, за стотиците споделяния, за многото коментари. Наистина ви благодаря, че ни подкрепяте в този момент. Благодаря на целия екип, с който работихме и направихме този прекрасен, прекрасен клип. Благодаря на всички вас, които ни подкрепяте и наистина доказвате, че има добри хора, които стимулират младите да правят неща, а не да бездействат. Наистина благодаря на всички от все сърце и скоро време ще ви изненадам още по-приятно с мое самостоятелно парче. Очаквайте го скоро. Целувки от Лондон!